Отваряме най-редките 4 колекционерски кутии на Панини с футболисти. И ще опитаме да съберем 10 най-известни актуални футболисти в момента, като Неймар, Роналдо, Ембапе, Меси. И най-якото е, че 4-те албума отиват на giveaway, така че останете до края на видеото, за да разберете как може да спечелите един от нашите попълнени FIFA албуми. Няма как обаче през цялото клип ще да се хидратираме и с Лаубер, приятели. Аре скараме много здраве, да почваме. Перфектната напитка за световното, докато си гледате футбол мачове. В момента сме на Лава Бер, вилата на морето и е мега фон. Ай, до година България се класира на световно. Година няма Не до година 2030 Лечи си кои сме разбирачи. Мене днес ме интересува само едно нещо и то е да хвана Халанд. Това са 4-те колекционерски кутии. Във всяка една кутия имаме 8 пакетчета по 8 стикера, т.е. 64 стикера във всяка. И това е цялата колекция. И 4-те сме ги взели. Тия 4 кутии струваха над 120 евро. Ти си сребърно, някакво метално, а мен ми се падна зеленото. При мен е или златото, или бронза, така че ще разбереме колко е. Аз съм с синьото, знаете, това е APG кутията, винаги печелиме Халанд е синия, бате. Вземе го. Оп! Моето засече малко. Брат, не мога да отварям така кутии. Аре, бе. Айде! Мен вече ми се падна Вирц. Вау! Къде? Откъде бе? Аз нямам бе. Как ти се падна И това? това е нямам Limited нищо, бе. Edition. Limited Edition. Limited Edition, чакайте, моето е празно, бе, какво става, бе? Това според мен са някакви специални стикери, които всеки има. Между другото, дизайна е много як. Самите кутии са мега готини. О, това е. Изглеждат като сервис за риба, малко. Аз предлагам тези, които са Limited Edition, да ги отворим най-накрая. Добре. Омага! Ембапе ми се падна на мен! Моля! Това и то ма е голдън. Айде! И искаш ли трейд за Тему Роналдо? Тему Роналдо за това. Оцелихме златото. Ембапе и Халанд. Ама чакай бе, то тук са няколко бе. Останете до края на видеото, за да видите кои са останалите звезди тук, които са с Limited Edition. Роналдо! Златен Роналдо! О май гад! Ние имаме еднакви Роналдовци. Златен Халанд! Бате, аз вече имам цялата колекция на Халанд. Бате, аз ке Халанд, брат! И Роналдо за Не бе от тук. На мен ми се падна Мохамед Салах. Между другото Сала е много добър. А нали знаете, защо не се пада Меси? Защото е най-редкия, брат. Дали бе? Хора, вижте го това бе. Ето ги 4-те златни футболисти, които ни се паднаха. Напишете кой ви е любим. Мале хора, вижте тия пакетчета бе. Много яко човек. Гледай. Нямам търпение да ги отвориме. Всеки има по 8. Белингам! Джуд Белингам! Белингам! Добре. Ето го Белингам. Ето го Белингам. Малжир. Камавинга, брат. Камавинга, брат. Винга ли бе? Абе, Дани, ти знаеш какво си направил, бе, човек? Ти не си купил стикери, ти си купил карти. Си много зле, бе. О, не, аз съм много тъп. Ти не Това си са купил карти, стикери, ти си бе, купил картите, които се разменят, а стикерите са други, така че реално имаме празни албуми само с тия стикери, които са вътре. А другото, което събираме, са колекционерски карти, които да си разменяме. Не, бат. Приятели, Няма албуми. тези албуми отиват на giveaway, защото няма да ги използваме. Между другото, ето струват 3,50 евро всеки. Дани е охарчил 200 кинта за карти. Ама мене картите ме киват много Бат, повече, картите са добре. по-яки. Дайте албумите автоматично отиват за giveaway. Аре, отварям първото ми пакетче. Кевин Де Бройн. О, Емилиано Мартинес. Брат, вратаря на Аржентина, между другото, те са много добри приятели с Меси. Продължаваме с златната ръка. Явиме. Имаме Крис То Лу, го знам, то не ли сега? имаме Махмуд, имаме Джон Ариас, Матео Ковачич, Антонио Нуса, Тимати Кастане и Брадли Барсола. Още една емблема! На кой? Това е на... Айде на кого е? Я да видя. Това е на Иран, не. Бат, нямам идея. Не знам, дай на там. Мастер Руки! Имаме Пал Кубарши, Кеван... Дай на там. Интересно явно. Сигурен съм. Имаме... Това видео е Анди се опитва да разчете имената на хората. Або Бесик позволява? Абе, дай на там.
Сега, пред камерата отваряме ги заедно и почваме една по една да гледаме. 3, 2, 1. Омаге, още един мастер руки! Брат, нямам нищо, брат, нямам нищо. Бате, Уезли имаме аз. Мухамед имам пак. Педро Мигел. Тибо Куртуа, аз тук вратарите обаче ги направо вратарите, цялата гилдия ги събрах, брати. Абе, тия са братя, бе. Я, Марка си Мартинес. Гледайте видеото до края, когато ще направим наистина перфектния състав от 11 титулярни футболисти. Каквото Дани каза, точно така, Айде. гледайте до тогава. Айде, 3, 2, 1, штрак. Бате, много ми е интересно, а кой ще му се падне Меси първи, нали? Аз имам още едно шарено. Една че не са. Аз ти казвам, аз вратарите ги сцепвам. Тибо Куртуа ми се падна на още по-легендарна карта, погледнете. Казамиро, Ай, Каземиро, Между айде. другото, аз сигурно имам, аз сигурно, братели, имам много силни, ма никой не знам и ги оставяме тук. Бате, аз продължавам си Аз ги отварям. отварям. Ей, Родри, добре ли? Ооо, пада ми се Родри, гайс. Окей, имаме още шарени емблеми. Рафаел Леао, между другото, вкара гол. Даже не знам дали вкара това, сега за Португалия вкара. Ето ги тия, които се паднаха на мене, вие пишете в коментарите дали ми се пада любимия футболист в момента. Това са тия, които ми се паднаха на мен, нямам нито един от тях, който е, че просто ги оставям тук. Фредерико Валверде. О, мага, аз имам! Верде, брат. Брат, Фредерико Валверде ми се. Аз имам Сала, аз имам Сала. Сала. Салах. О, мага, let's go! Аз продължавам да отварям, гайс. На мен ми остават 3 пакетчета. На мене вече две. Добре, нямам идея какво са тия. Аз имам Крис, от какво ставяме трима? О, Рафиня, брат. Брат, защо само на мен изпада? Let's go. Рафиня ми се падна, Бразилия. Антонио Рудигер не е ли силен, бе? Рудигер ли може? Да. Рудигер. Уоу, само вие сте ги видели, аз също не знам. Приятели, аз отворих всички Лукако, брат. пакетчета. Юсеф Ен-Нейсири. Не, брат. Окей. Еми хора, аз приключих с картите. Последно. Брат, аз съм много разочарован. Аз исках да ми се падне Меси. Брат, аре Меси. Брат, Кукурея, Луд. Дали? Кукурея. Аз мисля, че Меси ще е в тия. Приятели, ето това са моите най-добри футболисти, които ми се паднаха. Аз тук съм събрал обаче топ вратарите: Куртуа, Мартинес, имаме Халанд, тук Рафаел Леао. Приятели, сега на екраните може да видите колекцията до тук на всеки един от нас. Да видите всички футболисти, които ни се паднаха от колекционерските кутии. А сега вече е време да отворим и най-редките Добре, аре ги отваряме един по един, окей? Дай сега. Първият ми беше Хакими. Окей, аз първи вече го бях отворил. И сега вторият. Ван Дайк, бе, Ван Дайк, добре, Ван Дайк имаме защита за нашия Добре ли е Ван Дайк? Между другото, добре, че не го прочетах, защото мислех, че се чете Ван Дик, брат. Ето го Ван Дайк. Добре. И имам Рудигер. Рудигер. Още един защитник, значи ще ги сложим двамата отзад. Продължаваме поредицата с моите. Първата ми карта е Мбапе, Штрак, Омар Мармуш и Райан Грейвенбърг. Не. И сега дами и господа, първия, разбира се, Халанд. Имаме някъде, не го знам. И Лукако. Хубава карта, Лукако. Добре, ето ги да ми ги видите. Е така. Цак. Ей сам Меси, ако изтегли. Инсейн. Бате, знаех си, че няма ми се падне нищо. Буквално нищо не му се падна. Ето това изтегли йонката от неговите. Нищо, брат. Искаме да подарим нещо на вас. Тук има някакви кодове за някаква игра, която ние не играем, но ако някой от вас ги иска, сега е шанса. Едно, следващият код, ето ти трети код, четвърти, пети. Така че ако сте достатъчно бързи, успех, приятна игра и не забравяйте да се абонирате за LavaBear канала и да участвате в по-големия giveaway. Пускаме видеа, приятели, всяка сряда от 6:00, не ги изпускани. Ако искате да разберете повече от живота на LavaBear отбора. Айде сега да правим вече Dream Team-а. Ето го Dream Team-а. Момчета, аз искам да кажа, че вие сте ми Dream Team. Искате ли да играме с система 4-4-2? Искаме, разбира се. Нашата система 4-4-2. 4-4-2. Ето хора, може да видите финалния състав на вратата. Имаме Тибо Куртуа. Защита имаме Кукурея, Ван Дайк, Рюдигер и Хакими. Напред, дясно крило, имаме Мохамед Салах, който се връща назад да покрива и търчи да центрира. Имаме Белингам, Валверде, Мбапе и напред имаме Кристиано Роналдо и Халанд. Браво. Dream Team.
А сега, приятели, за финал на това видео даваме 4-те колекционерски кутийки заедно с пълните тестета от карти, както и целият Dream Team на giveaway. Всяка една от кутиите, приятели, също така ще бъде подписана от нас, както виждате. Приятели, тук докато подписваме кутиите и нареждаме тестетата, вие може да участвате като се абонирате за канала на LoudBear с камбанката. Напишете в коментар кой е вашия Dream Team, кой е любимия ви футболист или какъв отбор бихте направили и разбира се, харесайте видеото. И не забравяйте, че пускаме видеа всяка сряда от 6:00. Така че взимайте си вашите лавабери и ви чакаме следващата седмица пак. Айде!